преди почиствахме с различни прахосмукачки, но просто не бяхме доволни и затова решихме да потърсим нова като мощност, която ще ни е удобна за нас. Shark Navigator е с патентована циклон технология. Завихря мощно въздуха и филтрите не се запушват. Shark е с постоянна всмукателна мощност, без значение колко дълго го ползваш. Много лесно използвам прахосмукачката. Чувствам се доволен, използвайки Shark безпроблемно. Удобно ми. Двойно затворената система на Shark задържа над 99% от всмуканите прах и алергени. А HEPA филтърът улавя и най-финните частици. Големия плюс на тази прахосмукачка е тупането на килими. Shark има два режима на работа – за гладък пот и за килими. Четките на почистващата глава тупат по килима и повдигат наслоения прах. Така почистваш килима в дълбочина. Shark Navigator е прахосмукачка 2 в 1. Освен на колелца, я ползваш и портативна. Поставяш някоя от допълнителните приставки и готово. Почиствам много често клавиатурите от компютрите и лаптопа, както и целият прах по маси, телевизори, скринове, книги, лампиони, свещници. Всичко се почиства с тази приставка за прах. Shark е практична и удобна прахосмукачка, която пести време. Когато почиствам, го включвам и почиствам последователно първата, втората и третата стая. Даже стигаме и додолу, на първия етаж. Много лесно се поддържа Shark, не купуваме филтри. Просто изхвърляме контейнера, изпираме филтъра и използваме прахосмукачката отново. Shark е прахосмукачка с постоянна всмукателна мощност, с HEPA филтър и затворена система на почистване. Удобна и маневрена прахосмукачка 2 в 1. Shark Navigator – нови технологии и лесно ползване. Поръчай Shark Navigator. Сега с 50 лева отстъпка, 2 години гаранция и 30 дни тест период. Вземи го на изплащане без оскъпяване и с 50 лева отстъпка. Потърси го на Shark Clean BG. Чакаме ви в магазините на Topshop.